Остава, бе, мацкан. Ай, сега си вземи това и ми донеси, какво ти казах. Какво става, момчета? Някакъв проблем ли има? Остава, бе, чичка. Така и така си тук, фани завърши. Извинявайте, станала е някаква грешка. Следващата бутилка от заведението. Това е приказка. Айде да отидем от пробацията на нашето момче. Там се е разляло нещо, да идеш да забършиш. Така ме боли ръката от вчера, братле. Не мога да я свия. Не да ги биеш, Росене, само стреляш.